преговори на финалната права. Правителството с втория мандат е на прага на договорката. Какво знаем за състава и министрите в кабинета след секунди в емисията? Държавният глава с остър коментар по темата. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. Както и реакциите на другите политически сили. Бой в пленарната зала. За какъв ред говорите? Какво предизвика скандала? Защо Висшият съдебен съвет не гласува предсрочното освобождаване на главния прокурор? Екип на Нова в района на размириците в Косовска Митровица. Каква е ситуацията? Предаваме на живо. На 1 юни децата на Нова застанаха пред камерите вместо своите родители, за да отразяват събитията. Добър вечер с Централните новини на Нова. Здравейте. Първите две сили в парламента са на финалната права за съставяне на правителство и днес след обед имаше разговори между ГЕРБ, СДС и ППДБ в парламента. А в публичното пространство се появяват и имена на евентуални участници в бъдещия редовен кабинет с втория мандат. На този фон в парламента напрежението доведе почти до бой между депутати, а президентът разкритикува остро намерението на първите две сили да управляват заедно. Нашите репортери по водещите ни теми първо към втория мандат. Мариана Турманова. Мариана. Добър вечер. Преговорите са на финала, като днес лидерите на двете формации прекараха целия ден в стаята зад мен на председателя на Народното събрание в последни уточнения. И към този час вътре са лидерите на Продължаваме промяната, както Томислав Дончев и Мария Габриел, които обаче си тръгнаха буквално преди минута. Според наши източници, списъкът с министерския състав вече е готов. Очаква се в следващите часове да бъде гласуван от националните съвети и да бъде съобщен официално. Какво знаем до този момент обаче по неофициална информация? Каквото решиха първоначалното правителство, животът на този министерски състав се очаква да е поне 18 месеца, като през първите 9 премиер ще е Мария Габриел, през първите 9 ще е Николай Денков, а в следващите Мария Габриел. Следващите 9 месеца следва ротацията. Като министър на финансите остава името на Асен Василев. Депутатът от Продължаваме промяната Демократична България, Даниел Лорер, се обсъжда, но най-вероятно ще остане като номинация за министър на иновациите, както и колегата му Радослав Рибарски за министър на енергетиката. Какво ново? Министерството на вътрешните работи се очаква да оглави настоящия директор на ГДБОП Калин Стоянов, министър на труда и социалната политика Иванка Шалапатова, която е бивш заместник министър на социалната политика и изпълнителен директор на Фондация за нашите деца. Министър на правосъдието все още се обсъжда, като Екатерина Михайлова е получила покана, но пред Нова тя заяви, че е отказала в първоначалния състав. За тази позиция беше издигнат депутатът от Продължаваме промяната Милен Матеев. За министър на спорта се обсъжда името на бившия автомобилен състезател Димитър Илиев. Ето какво казаха по-рано и лидерите на двете формации. Решението за редовно правителство е на финалната права. Мария Габриел и Денков водят преговори. Мисля, че са много близко до взимане на решение. Но все пак, докато всичко не договорят, нищо не е договорено. Борисов заяви, че няма да участват с експерти. Основната отговорност за състав на кабинета ще носи Продължаваме промяната. Партията на промяната искат сами да си носят отговорност с включително и политически лица. Ние с Да България отговаряме на техните искания. Еми хубаво е да предложат и другите партии да предложат. Много е тежко времето, но те имат високо самочувствие. Николай Денков от Продължаваме промяната заяви, че предложение за експерти е имало и от страна на Мария Габриел.
Обсъждаме различни имена, гледаме кое е най-подходящото за позицията, избираме това, което е най-добро. Веднага искам да кажа отново, че информацията, че МВР ще бъде на ГЕРБ, цитирам, не е вярна, няма такова нещо. Търсим човек, който да е експерт, специалист, не политическо лице. Относно името на Асен Василев като финансов министър в предложения кабинет, Денков беше категоричен. Гледна точка на бюджета, много пъти съм казвал, аз по-добър от него като специалист, експерт, който може да направи два бюджета в рамките на няколко месеца. Не знам. Отново ще потвърди, че няма никакви индикации тези апокалиптични прогнози за бюджета да се сбъднат. Лидерите на двете формации обсъждаха последните промени часове наред в стаята на председателя на Народното събрание, но на излизане призоваха за търпение. Имаме напредък днеска, имайте още малко търпение. Очаква се финалният списък с министри да бъде гласуван от националните съвети в Продължаваме промяната Демократична България. След това ще върнат папката на президента Румен Радев. Последният срок изтича в понеделник. А президентът Румен Радев с коментар за преговорите за съставяне на правителство. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение, а то не води до доверие и до устойчиви решения. Това заяви държавният глава пред журналисти преди срещата на върха на Европейската политическа общност в Молдова. С детайлите по темата включваме сега Наталия Герджикова. Наталия, здравей! Добър вечер! Добър вечер. Дни преди да изтече 7-дневният срок, в който академик Николай Денков трябва да върне втората папка на президента, държавният глава излезе с нови критики. Според Румен Радев, правителство между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ ще отврати хората. Президентът коментира отново и разпространените записи от Националния съвет на Продължаваме промяната, като според него казаното там е разклатило доверието към България, както и европейската перспектива на страната ни. България трябва да има редовно правителство, но е нужно то да се основава на ясни демократични принципи, заяви президентът Румен Радев. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение. А то не води до доверие и до устойчиви решения. Държавният глава нарече записите от партийната среща на Продължаваме промяната, цитирам, срамни, а чутото в тях разклатило доверието към страната ни. Тези записи пометоха миловидната евроатлантическа фасада и разкриха озъбеното лице на една пълзяща диктатура и фанатизъм, като заявка за тежки закононарушения, за чистки подписани с кръв, за погром в институциите, за държавна измяна и, разбира се, това всичкото дискредитира и европейски лидери. Това се виждало и в чуждата преса, заяви президентът. Това е позор, който се изля върху лицето на нашата страна. Пометоха се за една нощ едногодишни усилия и осезаеми постижения за Шенген, за задълбочаване на европейската ни интеграция. И сега ще ни трябват време и много усилия да върнем страната устойчиво в нейният европейски курс. На срещата в Молдова редица европейски лидери поискали да разговарят с Радев. Аз, разбира се, ще положа усилия да ги убедя, че въпреки мрачните разкрития, България ще се съхрани като нормална, демократична европейска държава. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Сблъсъци в парламент. Депутати на Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България стигнаха до физическа саморазправа. Причина за това станаха споровете за бъдещия кабинет. Имаше дърпане на ризи, чупене на очила, но повече за това сега от Ивелина Николова. Включваме Ивелина. Добър вечер. Ситуация без прецедент в 49-тото Народно събрание. В пленарната зала, малко след като започна днешното заседание, депутатите стигнаха до физическа саморазправа. По техните думи е имало ритници, дърпане на очила и също така чупене, като в основата бяха Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България, а основният спор – какво ще се случи, когато има кабинет с втория мандат. Началото на заседанието започна с призив от председателя. Име на вас пожелавам да запазим доброто дете в себе си, което не прави пакости. И без да предполага никой, напрежението взе връх минути по-късно. Възраждане обявиха намеренията си, ако има кабинет, втория мандат. Коалиция на обвиняемите. Още на следващия ден ние от Възраждане ще призовем всички наши
избиратели да дойдат тук пред парламента, ако се наложи и вътре в него. Дребното и грозно заяждане на пръв поглед в тази зала е само върха на айсберга. Говориха между другото и за меки китки, двамата с Цончо и господин Костадинов най-много ни съмняват в това отношение. Тази реплика доведе до окупиране на трибуната и сблъсъци. 10 минути прекъсване. Ситуацията излезе извън контрол. Явор Божанков и Цончо Ганев дори се наплюха от трибуната. За какъв ред говорите? За какъв ред? Той беше първи, те ме нападнаха, аз само се защитавах и отговарях. Наистина беше така. В кулоарите депутатите разказаха, че е имало дърпане на ризи и ритане в краката. Аз също минах границата леко с един от тях, защото той ме ритна. И аз му взех очилата и му ги свалих, те пък се разпаднаха. Анзи Рошовия господин се пресегна към главата ми, взе ми очилата, свали ги от главата ми, стисна ги и ги изчупи. Напрежението не стихваше. Това същество, както и другото подобно същество. Двама партийни лидери влязоха в сблъсък, но този път задочен. Това, което се случва, е пълзящ държавен преврат. Ние ще организираме контрапреврат. Ние ще бъдем гарант, че независимо от провокациите, ще работим България да има едно демократично, работещо, редовно правителство. Заради извънредната ситуация имаше гласуване. Решението е за прекратяване, закривам заседанието. И дойде време за изводи на част от тези, които не участваха в сблъсъците. Две кохорти взаимно се обвиниха в национално предателство. Това, което видяхте, е разруха, дъно, падение. Председателят на парламента определи случилото се като недопустимо. Ще се прегледат видеозаписите, за да се види кои са ангажираните лица в нарушаване на реда и утре ще ги обява санкциите. За новините на Нова, Ивелина Николова. След разпитите в прокуратурата, нови трусове около Барселона Гейт, Мис България 2001 Ивайла Бакалова излезе с обвинение срещу бившия премиер Бойко Борисов и обяви, че е била заплашвана. Борисов от своя страна отвърна, че не я познава. Въпреки, че многократно заяви, че като ключов свидетел, разпитан по казуса Барселона Гейт, не може да разкрива подробности, пред Нова Ивайла Бакалова разказа, че е получавала заплахи и дори влезе в конкретика. Няколко пъти познати от близкия кръг на господин Борисов идваха да ме предупреждават, да ми кажат, че това е... Нали, това, което правя, е смело, но пък аз имам семейство. Приятели на Ивайла Бакалова също я предупреждавали. Господин Борисов е казал, че ще ни приключи. По предварителна информация на разпита вчера, Бакалова е трябвало да даде и данни за Борислава Йовчева, за която се твърди, че е живяла в къщата в Барселона. Причината – двете се познавали добре. На въпроса – знае ли за финансово престъпление с къщата в Испания, свързвана с бившия министър-председател, Бакалова отговори. Моето скромно мнение, доколкото мога да съм обективна, мисля, че има. Вчера в Народното събрание Бойко Борисов заяви. Ивайла Бакалова не съм я виждал от десетилетия. А ден по-късно... Не познавам тази жена. Какво да ви отговоря по-късно? Как може да знае човек нещо за мен, който по никакъв начин, поне футбол да сме играли, където ви кажете. Бакалова разказа още, че половин час след разпита и полицаи отиват в един от ресторантите на мъжа и Веселин Денков по сигнал за незаконно притежание на птици. След като 2020 година, септември, 6 институции влязаха в същия този ресторант и не можаха да намерят дори нищо, за което да се хванат. Веселин Денков беше задържан преди 2 години по сигнал за лихварство и участие в организирана престъпна група. Според Бакалова, някой е искал бизнеса му. На нея пък е било предложено да плати, за да отпаднат обвиненията. И, както се казва, натиснаха копчето Enter, този да се маха, защото очевидно пречи. Той отиде при господин Цацаров. Имаше среща в Компи, за да покаже всички несправедливости, как Веселин е изнудван. Денков. Веселин Денков, преди да го арестуват. Свързахме се с бившия председател на антикорупционната комисия Сотир Цацаров. Той ни изпрати позиция от 2021, от която става ясно, че след срещата им е била възложена проверка. Не са установени корупционни действия, извършени от конкретни лица, заемащи висши публични длъжности, които попадат в обхвата на комисията. Така стигаме и до съдебната система, без решение за предсрочното прекратяване мандата на главния прокурор. Висшият съдебен съвет не обсъди въпроса, тъй като адвокатът на Иван Гешев пуснал молба за отлагане на заседанието. С какви мотиви и кога все пак кадровиците ще кажат остава или не Иван Гешев на поста си?
Иляна Шишкова следи тази тема и днес. Здравей, Иляна. Добър вечер. Най-рано следващия четвъртък Висшият съдебен съвет ще дебатира по същество за предсрочното прекратяване мандата на главния прокурор. Днес стана ясно, че Иван Гешев е изпратил становище по второто искане, което е за нарушаване етичните правила на българските магистрати. В 17 страници обвинител номер 1 обяснява защо според него този състав на ВСС е нелегитимен да вземе подобно решение. Иска отвод на четиримата вносители, както и че според него върху двама от тях, Георги Кузманов и Йордан Стоев, е упражняван политически натиск. Също днес правосъдният министър Крум Зарков обяви, че е положил държавния печат върху промените в НПК, с които се създава механизъм за разследване на главния прокурор. Те ще бъдат публикувани в Държавен вестник утре и се очаква да влязат в сила следващия вторник. Така за отстраняването на главния прокурор ще са нужни най-малко 13 гласа. Малко преди края на работния ден в сряда, адвокатът на Иван Гешев изпратил молба за отлагане на заседанието, докладва правосъдният министър Крум Зарков в началото на пленума. Не мисля, че забавя с нещо. Важно е процедурата да бъде изрядна. В това число човека, който се защитава, в случая господин Гешев, да има правото да го направи. Не мисля, че шиканирания на процеса от какъвто и да е характер ще повлияят на скоростта на взимане на решение. В документа са посочени две причини за отлагането – предварително планирано участие на Иван Гешев в международна конференция извън София, както и внезапно заболяване на адвокат Радостина Томова. Че въпреки представената молба и приложените към нея доказателства, нямаме основание да отлагаме разглеждането на производството. Така че аз приемам този служебен ангажимент на господин Гешев. Съжалявам, че трябва да употребя този израз, но юристите го наричат превратно упражняване на права. Според мен тази процедура е изключително по-сериозна от всяка дисциплинарна процедура. Защото тази процедура, ако бъде доведена до указ на президента, ние знаем, че актовете на президента подлежат на контрол пред Конституционния съд. Така че нека да спазваме Конституцията. И така, с 14 гласа против и 5 за, кадровиците не приеха да отложат заседанието. Не се съгласиха и с друго искане на Иван Гешев. Производството да бъде спряно, докато Конституционният съд не се произнесе по питането му. Дали този състав на Висшия съдебен съвет е легитимен да вземе подобно решение? Това, че господин Гешев се обърнал с тълкователно питане към Конституционния съд, не мисля, че спира производството, което тече производствата, всъщност, които текат срещу него. В настоящия случай искането, с което е сезиран Конституционния съд, не е за противоконституционност на закон или друг акт на Народното събрание или акт на президента, а за тълкуване. Няколко часа отне на кадровиците дебатът дали и кои доказателствени искания да бъдат допуснати, когато въпросът за предсрочно прекратяване на мандата на Иван Гешев ще се гледа по същество. По искане на вносителите в деня на обсъждане ще се изслушат шефа на следствието Борислав Сарафов и неговият заместник Ясен Тодоров. По настояване на Иван Гешев, пред ВСС ще говорят всичките му заместници, следователите първи огледали мястото на взрива край колата му, както израелски експерт, заради чието участие в разследването беше поискано предсрочното прекратяване на мандата. Европейският съюз се присъедини към Истанбулската конвенция. Документът дава правна рамка за защита на жените от насилие. С решението днес, на практика, конвенцията се ратифицира без да е нужно съгласието на всички държави членки, каквото не е дала и България. Означава ли това, че ще трябва вече да прилагаме написаното в конвенцията? Ивомира Пехливанова с отговори. Ивомира. Здравейте, какво представлява документът? Широк спектър от мерки за защита на жертвите и за предоставяне на подкрепа, включително убежище и миграция. Урежда и въпроси, свързани с насилие, основано на пола, и криминализира различните форми на насилие. България е сред 6 страни, които отказаха да подпишат конвенцията. Другите са Латвия, Литва, Чехия, Словакия и Унгария. През 2018 българският конституционен съд прие, че Истанбулската конвенция застъпва правни концепции, свързани с понятието пол, които са несъвместими с основни принципи на Конституцията ни. Темата стана повод и за многобройни протести за и против. Европейското законодателство обаче казва, че споразуменията, сключени от Съюза, са задължителни за неговите институции и за държавите членки. Така всъщност отделни аспекти от документа стават задължителни за приложение. Тепърва обаче ще стане ясно кои са те. Това е важният момент. Ивомира, благодарим за информацията. Ивомира Пехливанова.
Сега за проблемите с дъждовете заради пороите. Река преля в град Берковица този следобед. Евакуирани са хора, има отнесени улици и мостове, както и наводнени къщи. Нашият кореспондент Биляна Борисова е на мястото. Биляна, разкажи ни повече какво се случи там. Здравейте, първо да кажем, че няма пострадали хора тук в Берковския квартал Раковица. Това, което разказват тук хората, какво се е случило. Река Раковска е излязла от коритото си, образувало се етапа на няколко от мостовете и е започнала да носи всичко след себе си. Например, онзи синия бус, черния бус, който виждаме там, е бил на около 200 метра нагоре по улицата. Водата го е влачила и се е забил в къщата. Все още не е ясно колко къщи са наводнени, но по така, това, което се вижда, че по цялото поречие на реката тук в квартала, в къщите е влязла вода. Няма евакуирани хора към този момент. Тук багер оттисна и почисти моста, за да могат хората да се приберат в квартала. Очаква се в този момент община Берковица да обяви частично бедствено положение тук за квартал Раковица и за съседното село Бързия. За няколко часа е било блокирано и движението за пътя за София през Петрохан, от Монтана за Петрохан и обратно, но в момента се осъществява нормално. Така че и в Бързия има наводнени къщи и разрушена инфраструктура. Информация на Биляна Борисова от град Берковица. Биляна, благодарим. И отново към работата на Народното събрание. Ресорната комисия в парламента одобри на първо четене удължаване на действието на бюджет 2022. Той ще действа, докато не бъде прият бюджета за настоящата година. Така трябва да се гарантират основните плащания на държавата, включително за пенсии и заплати. Първото заседание на бюджетната комисия, на което по същество се решава проблема с изтичащото действие на финансовата рамка на 10 юни, продължи духа на парламентарното заседание от сутринта. Така всеки отправи критики срещу всеки. Данъци ли ще се вдигат, нов заем ли ще се тегли тогава при друга лихва, така и не разбрах. И това е само доказателство, колеги, че бюджета, направен от Асен Василев, който в момента трябва да се изпълнява, е бил пълен буклук. Към края на май дефицит е 1,2 милиарда лева. Аз би ви питал, колеги, които твърдяхте, че дефицитът ще е 12 милиарда в края на годината, в оставащите месеци колко трябва да е на месец, за да го докараме до там? Нападките към служебния министър бяха по две направления. Защо не е внесен бюджет още в края на миналата година и защо е поискано да има достъп до сребърния фонд? Сега сме изправени пред тая дилема, тъй като, колежке, вие отказахте и не внесохте проекта за 2023 година. Намираме се в тази нелепа ситуация само единствено заради нежеланието на служебния кабинет на президента Радев да си изпълни законовите задължения и да внесе проект на бюджет за 2023 година още в края на 2022 година. Отговорите на Росица Велкова. Никой не е очаквал, че няма да има правителство до средата на годината. Сега защо внесохме бюджет? По простата причина, че годината вече изключително много напредва. А искането да се използват 3 милиарда и 700 милиона лева от Сребърния фонд е за да не се тегли нов заем. В един момент държавата няма логика да не използва този към момента непотребен ресурс, а да отиде на дълговите пазари, където ще плати лихва поне 5%. В крайна сметка депутатите подкрепиха второто удължаване на бюджет 2022. Поскъпване на тока за страната средно с 3,63%, на парното с до половин процент. Тези цени обсъди Енергийната комисия за новия регулаторен период, който ще започне на 1 юли. Топлофикациите поискаха по-сериозно увеличение, но от регулатора не са съгласни. Според разчетите на комисията, най-голям скок при тока за бита трябва да има за потребителите на Енергопро в Североизточна България с 4,2%. При енергийните дружества Електрохолд и EVN е предвидено поскъпване с 3,4%. Цените на газа действително драстично паднаха и това ни позволя да компенсираме изцяло недозетия приход на топлофикациите от предшестващия годишен период. Ако не бяха паднали тези цени, уви, ни, включвайки недозетия приход, трябваше цените на топлинната енергия да бъдат повишени. Сега, за спокойствие на българските граждани, мога да кажа, че практически цените на топлинната енергия за всички топлофикации останаха без промяна. В София повишението е 0,05%, което е 7 стотинки.
За един международен проблем, напрежението в Северно Косово продължава да тлее вече пети ден. Косовските сърби настояват властите в Прищина да отстранят албанските кметове на три общини в района. Нашите пратеници Стоян Нешев и оператора Димитър Василев са на една от горещите точки в Северно Косово. Стояне, какво се случва при вас? Добър вечер. Ние се намираме в Северна Митровица, тази част, която е населена с косовски сърби. А това е мостът над река Ибър, който разделя Северна и Южна Митровица. Южна Митровица е населена с етнически албанци. Този мост е пешеходен и се охранява от сили на... Сърбия ще направи всичко, за да деескалира ситуацията. Ще опитаме да убедим сърбите да протестират мирно. Разбира се, те са много решени. Искат да видят как си тръгват тези специални полицейски части, които са там незаконно. Кметовете трябва да работят в своите кметства. Няма нужда от паралелни структури. Мога да си представя намаляване на броя на полицаите, които охраняват сградите, но за да стане това, крайно десните сръбски националисти и шовинисти, подкрепящи Милошевич и Путин, трябва да се махнат. Мястото им е обратно в Сърбия или в затвора. Няма как да не защитаваме активите на страната от тези банди. Лидерите на всички европейски страни, без Русия и Беларус, се събраха в Молдова. Това е втората среща на европейската политическа общност, която беше създадена миналата година по идея на Еммануел Макрон. Сред основните теми на срещата са руската инвазия в Украина и новия пик на напрежението в Нагорни Карабах и Косово. Разговорите са много важни за домакините от Молдова, които заедно с Украина официално поискаха членство в Европейския съюз. На срещата лидерите са разделени на отделни кръгли маси, които обсъждат и други актуални проблеми, като доставките на петрол и газ. Лично присъства и президентът на Украина, който каза, че очаква на срещата на НАТО след месец страната му да получи ясен отговор дали ще влезе в алианса. Искам да подчертая, на срещата на Алианса това лято в Вилнюс е необходима ясна покана за членството на Украина, както и гаранции за сигурността по пътя към влизането в НАТО. По същия начин през есента е необходимо положително и ясно решение за членството на Украина в Европейския съюз. Трима души бяха убити от руски ракети в украинската столица Киев, 14 са ранени. От градските власти заявиха, че е загинало и 9-годишно момиче. Заедно с него е била убита и майка му. Прокуратурата там разследва сигнал, че бомбоубежището в квартала на жертвите е било заключено и те не са успели да се скрият. През месец май Русия атакува 17 пъти Киев. Много от жертвите и разрушенията са в резултат от падането на ракети и дронове, свалени от противовъздушната отбрана. Опитахме се да се скрием в бомбоубежището, но никой не ни отвори. В този момент падна отломка или ракета. Загинаха хора, дете. Жена ми загина. Всичко се случи много бързо, вероятно за 15-ти минути. Сирена за въздушно нападение, след това противовъздушната отбрана. Имаше облак кафяв дим, вероятно от този кратер след експлозията. Имаше още един облак, сив дим. Това видях, тъй като беше преди разсъмване. Картина от Киев, а у нас с заря проверка и митинг поклонение в Калофер ще бъде почетена паметта на гениалния поет и революционер Христо Ботев. Проявите в родния град на Ботев започват още тази вечер, а там е Благой Бекриев, на който казвам добър вечер. Здравей! Добър вечер от Калофер, града на Ботев. Стотици жители и признателни потомци от цялата страна се стичат тук в Калофер през целия ден днес, за да участват в честванията по повод 147 години от неговата гибел. След като разгледаха родната му къща и изкачиха стъпалата до величествения му паметник, за да се поклонят пред подвига и делото му. След минути тук на централния площад ще започне концерт, посветен на Христо Ботев, а след час и половина ще се проведе тържествената заря проверка с участието на почетна рота от 61-а Стрямска механизирана бригада Карлово. Очаква се официален гост да бъде вицепремиерът и министър на вътрешните работи Иван Демерджиев. Кулминацията на честванията е утре, митинг поклонението още вижте в следващия репортаж.
Очакваме репортажа, но явно, че ще го видим в 22. Благодарим ти, Благой Бекриев от Калофер. А на 1 юни продуцентите и репортерите на новините на Нова отстъпиха местата си на своите деца. Младите ни репортери първо дойдоха в Нюзрума, за да разберат как се правят новини. После показаха на практика уменията си в деня на отворените врати в военновъздушните сили. Благой Цицелков беше техен гид. На 1 юни децата преземат новините. Тук седи режисьора на новините. Днес аз съм режисьор. 3, 2, 1, начало. Значи това са извините. Как се казваш? Обичаш ли да рисуваш? Да. Това е истинска ли или лисица? Истинска. Правят се новини. Отиваме да видим как се гримират водещите на новините. Добър ден. На колко години си? Ти само изненада с този въпрос. Как имаш толкова бели зъби? Ами, мия си ги редовно. И аз ги мия. Ами, да, ще стават бели. Не стават. Днес ние ще водим новините. Защо? Защото е 1 юни. А може да четеш от Киото обаче. Добре. Герб Бойко Борисов обяви, че няма да даде доброволно депутатския си имунитет. Какво се прави в това студио? Ами в това студио се правят новини. Гледала ли си новините? Да. Какво работи? Работа в международните новини на Нова телевизия. Гледате ли футбол? Денонощно. Здравейте, вие какво правите? Работим. Как издържаш повече от 20 секунди на това нещо? Всичко е дългогодишна практика. Признавам си, че съм издържала на токчета с височина 12 см по време на няколко часов протест на жълтите павета в София. Ти се казваш, той си така полегнал. Ставай да работиш. Що сега си се облякал? Защото ми е много, много съм изморен. Гляда, няма да получиш заплата. Няма да има заплата, веднага ставам. Какво трябва да свърша? Направи 100, тия, устат, когато направи 100 лицеви опори. Значи едно, две, побеза. Днес летище Враждебна показаха военните самолети на децата. Това колко тежи? 16 кг тежи в момента. А хубаво ли е от високо? От високо винаги е хубаво. Защото най-малкото се извисяваш над всичко, което тук на земята като суета те спъва. Това е авиационен шлем. Да смениме каската, предлагам. Добре. Един голям самолет видях, но другия е по-дълъг от другите самолети. Теге са малки. Сега се качваме в военния самолет Спартан. За какво са ето всички тези копчета? Това са ръчките за подаване на газ на двигателите, това са компютрите на самолета. А защо си облечен като Спайдермен? Така изглеждам. Не ми пречете да работя. Има време да поработят честит децата. Празник. Да, да честит бъдат празник здрави, да бъдат деца. Много усмихнати. И на техните родители. След малко в интервюто в новините, професор Росен Стоянов, ще има ли нов кабинет? Какво значи това? Какво значи думите на президента от днес? Бъдете с нас. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Добери се на опита.